Gaça bu kutka. Oh. Mehmet! Mehmet kadisi may kadis. Mehmet! Amara. Kopra şu an. Ne viş daşlı gota? Kat. E ka got viş kat ni tok ne ama be. Вързах контака за светофара на кръстовището. За той като Абдал въртя, тук има, тук няма. Ка цветни зелено, тук, ка цветни червено, тук. Е... Ти голям шеф Манчев стана. Кого отвиш? Деликатес Котомбас. А, белята да таде. Да си виждал котката някъде, че един път кан има в мазата. Изма, ако не разбра, котката тигана не я пържа. А билята да те удари патка на сиган, аз да изяш да ахмак. Няма да седим гладни, айде и бакалам. Айде, вари ми бутни горния бушон, защото тук някакъв проблем дава. А давай, да взем да ме удари тока, хем знаеш, че ме е страх на мене. Исма, като ти удари тока, ще го удариш и ти. Искам да си сер без мангал, айде. Забите ли да... Чек ти казах! Ма сега ли? Веднага! Левия бушон, Исма! А Марин е десния, нали? Левия, да. Добре. Исма, какво да правя, Абдал? Марина, малко бърках нещо. Всичко тук стана паприкаш. Ко да направя? Ко да направя, Абдал? А, Марине, не бях аз. Нещо отзад стана. Дай да отидем да виждам. Дай ми инструмента. Сега ще ви дам. От джаб си ми сова. Исма, то ще го удрям с малкото братва, казвам ти. Уричер! Пуснете оръжията или ще съм принуден да ви ликвидирам. Хубаво. Ама... Спонжо! А, не бе. То се е оня... зеления... жената котка, а бе... Трансформаторс, трансформатор. Те не кеба, бъде. Мераба, Арматур Ефенди. Марин, чака, е. Каза, няма да си бим. Аз съм Оптимус Прайм. Е, откъде казваш беше Арматур Бабайт? От планетата Кибертон. Търсят двама паднали от моята планета. То се е румански купанар. Та с махла не съм е чувал. Виж, хората, ходещи телевизори правят, пак ни още желязо събираме, виж. Е, напред са те с румънските купанари, гледай. Да. Е, кове каш, сега търсиш твоите хора нашата махла тука, така ли? Те мангалите махлата гаги изнесахме, сега Вера суши дърпаме. А ти зелен сертификат имаш ли тука за тази планета, що вече искат? А, много прост мангал си. Така като го гледаш какъв е ламаринен, дали не е вакциниран? Чакай малко. А брат ми, да крадеш можеш ли? Не разбирам вашата команда. А, да вариш ракия поне? Не разбирам вашата команда. А, къв казане пак не разбира, аз не мога да вдявам. А, Марине? Тоз дали мога да го изплющя, а? А ти стига с твоето плющяне. Нали раждаш и хващаш от него? Идей така. А слушай, с опитом, а дали можеш да пускаш ток на цялата махла, ама да не го плащане? Не разбирам вашата команда.
Куда го прем то скупчина желязо, бе? Се... Исма, огънчето ми, знаеш къде? А, не. Господин Опесом, ще те помоля, като нищо не разбираш от команди, да не ми палиш и цигарата. То с душата ще ми сгори. Стой малко тук, сега ще дорим. Ела да ти кажа нещо. Исма, слушай, ма. То само била ще не прави. Трябва да го махаме от тук. Сега най-вероятно трябва да му плащам на него гражданска отговорност. Венетка трябва да му правя. Ето къде? Аз пари нямам. Ти имаш ли? А няма, Мустафа ми ги взе. А ти стига с това, Мустафа, бе. Зато и ще го върнем за желязо, за да имаме пари. Чакай, опусвам, не пипай, там всичко е подредено, бе. Казах ти. Отивай му казвай да идва след мен. Чакай му отвънка. Този... Господин Опсон Прайм, изобщо не искам да се притесняваш. Там пи брат Радко, дето та карам, той постоянно изкупува паднали роботи. Всичко ще е наред, спокойно. А господин Опсон Прайм, аз само да попитам така. А да свирка правиш? Не разбирам вашата команда. Марин хубо каза да те връщам за старо желязо. Аман. Слушай сега, трансформатор с бабайт. Ти отивай там при желязото да начакаш, аз ще говоря с човека за твоите роботи. Айде. Здрасти, бат Радко. О, Марин Джо, най-редовен ми клиент. Та си жив и здрав. Да не връщаш измата този път, бе. А, хво, той е този, колко ти жи, 20 кила лайна има в него. А, бат Радко, тука едно тенеке намерих на двора. Искам да го връщам. Да. Който е, Марин Джо? От ден на ден по-голем покуци ми носи. Та ли бабато ли го взехте той, бе? Не бе, началник, от тава нападна, казвам ти честно. Ей, сгъзът с крадите, бе. Той живо ли е, бе? Работи ли въобще, който и нещо е? Бат Радко, що ме обиждаш? Аз да умра ти да живееш. Сега ще ти покажа, чакай малко. О, ко говориш ти, бе, бат Радко? То работи само дали да крепиш копчето, той... Каре... А, майко! Ай, Марине, ще ти измам на рата, ще ми запалиш базата. Е, бата, Радко, нали каза да видим дали работи? Бата са опака, деца ми донесла, никакви пари няма да дам за туи нещо. Ай, мах се от вас. Пари ми трябва да е, бата, Радко, е. И на мене, мах се от тук. Ари. Молеца, няма да дам и нещо за него. Ай, взимай този пръх смукачка и заминай. А куда прави този пръх смукачка? Бибитки си прави, кому интересува, ай, мах се от тук. Е, бе. Ари. Е, бата, Радко, е. Ало, господин министър, имам невероятна оферта за ново супероръжие. Мострата е при мене. Ех, Марине, Марине, ще ме позлатиш. О, ни не е джайше. Браво, моето момче, много добра си ти. Номер едно си. Исма, седайте си, бе! О, Исма, какво правиш, бе? Малко лошо, бе. Аде, се ти лошо на тебе, бе. Ко да направя? А гледам, взел си го този бидон. Таман ми хрумна на идея, как ще го използваме. А, аз от кога го ползвам? Как? За кого го използваш? Е, сега, не е значение, който сигурно е по-добър. Добре, взимай го този готверен с нас, сега ще ти казвам какво ще прави. Айде. Да.
Исмаил, този виждаш ли го? Е, бед. Е, този държи честотата в цялото махла. Всичкото 10 хода той ги обслужва. Кой бе, този с дамската престилка ли? Да бе. Слушай, ма сега. Аз ще го дръпна. Ти чакай там зад ъгъла. Ще го бутна да мини пред мене. Ти го изрежи с лопатата в сората. А, добре. После вече ще приказваме с него. А, добре. Айде. Айде. Мерабе, аркадаш. Добър ден. А, да ти взимам тук един обект да изчистваме. Ваш обект? Да, да, да. Къде е това? Ай, тук е така съвсем наблизо. Ела да ти го показвам. Доволен ще останеш. Често ти казвам, нала? Кво става? Всичко наред ли? Амаре, баял дисах го. Разбра ли, пикло? А, не са край пак ще оплюя, е? От тук нататък този квартал става мой. Няма шефа, няма на кенефа. От утре честотата има нов бос и той се казва Марин. А, Марине, какво ще кажеш, а? О, Маре, сва лошо би. Какво да направя, маска, що не сложи, а? Исма, бърка ми някъде раптата, да знаеш. Трябва да сменим подхода. Дали сменихме входа? Пак набиха. Подхода! Начина на работа! Тръгвай след мен, имам идея. Много прост мангал си. Та тепта биха, ама мене друго ма правиха. Може да не работи звъница, да почуквам. Да, бе. Добър ден, кажете. Добър ден. Какво направихте, бе? Уважаема госпожо, само сега и единствено днес Марин и Исмата ви предлага топ оферта. Ако до 5 минути не изчистим то всичкото лайна, дет разляхме в календора ви, ни собственоръчно ще го изядем. А? Момчета, нещо да ви донеса хляб, кетчуп, майонеза. Как така кетчуп, майонеза? За какво нито и нещо? Защото от 3 дена нямам ток и не знам къде ще се наврете щепсела на прахосмокачката.